Тази седмица в Бразди. Ще има история от магазин на колела из източните Родопи. Ще видим как фермата на двама братя държи живо село без жители. И как други двама братя избират бяла черква пред Лондон, за да отглеждат кози и бройлер. Бразди. Земеделският Evergreen. Започваме с няколко срещи из забравените села на източните Родопи. Отправяме се към района на Момчилград и непристъпната до преди 30-на години гранична зона. Ей, той е кривак, направо ми зе очите. Да. Сам ли си го прави? Да. От какво дърво е? От дрена. А това отгоре, дето ти е на кривака, какво е, броеничка ли е? Нещо такова подобно. Ама привърташ ли молитви или... Не, не. За какво ти е? За красота? Да. Колко са красиви и са ти шарени овцете, истински килим. И колко са общо? 240. А, ти си имаш овце? Да, да. И до 800 не стигнах. И какво стана? Е, продадохме. Защо? Е, не мога да гледам сам, няма помощник. Те брача да идват от Турция, тук не мога да намеря. А има ли кой да ти наследи занаята? Няма кой. Аз сам съм. Да. Чок севди. Много се радвам, че ни приемеш ли на гости? От къде сте? От София. А, напър и нора, узок талеч. Ама много ти е красива къщата. Ами красива е, доме. Колко е стара къщата? Тук някъде трябва да пише на 85 години. Ти на колко години си? Ти не си стара. А, стара съм вече, 63 години направих. Ти снаха ли си тук? Да. Снаха си тук. Аз съм да, постник. Аз иначе съм от село Постник. И колко човека живеят тук в село Горголица? Сега ли? Да, сега. Четири семейства. Тие хубавите овце там, твоите ли са? Да. С това ли си изкарваш хляба? Да. Ставам, умивам си лицето, пия си кафето и се захващам животните. Хранене, паша, доене. И после? Ами после градината, къщата и така. Овцете колко са на брой? 30 бройки. 30 бройки? А други животинки имаш ли? Крава има. Не ти ли е скучно, самичка? Свикнала съм вече сама. Децата къде са? Момчилград. В Момчилград. Внучета? Не така. И Момчилград. И внучетата са там? Да. Колко голямо беше селото ти като дойде тук? Към 50 души. Някои се изселиха в Турция, други по градовете. И сега селото умира. Умря вече. Добре, айде да идем до овчиците. Искаш ли да ни ги покажеш, овцете? Хайде. Айде. Трябва прибутнатите къщи да идем. На училище ходила ли си? До 8 клас. Колко фермери има тук в района? Тия трите семейства имат по някоя крава, само аз имам овце. И какво правиш? Разбрах, че си правиш мляко и сирене и продаваш, така ли? Някой път продавам, ама не винаги. А какво мислиш за нещата, които стават в България в момента? Знаеш ли кое ни е правителството? А, не знам, не знам. А гласуваш ли? Гласувам. Винаги гласувам. Ето ти ги. Много са ти хубави овцете. Дай да ги съберем. Може да ги съберем? Тие са много диви. Не са свикнали с хора, ще избягат. Не мога да ги събера после. А Йоан кажи, защо не научи български за толкова години? Аз разбирам, но не мога да говоря.
Колкото ми трябва, знам. Оправям се. На пътя не съм останала. Здрава да съм. Имам си къща, животинки, децата. И децата идват ли често? Идва. Моите роднини почти всичките са в Турция вече. Коя година в Турция отидоха? Отдавна. 30 години има вече. Ти защо не отиде? Не искам аз. Защо? Не. Тук в България се е най-хубаво. Те и там по цял ден в къщите седят, а аз съм свободна на въздух и в гората. Аз тук винаги съм щастлива. Добър ден! Добър ден! Как се казваш? Хайдя. Хайдя? А, не съм аз. На колко години си Хайдя? Българ да ден, да ме бъде. Беше дълго, етмиш беше. Днеска 75-ка. Ей, да си жива и здрава! Рожден ден имаш днеска! Да. Саундилер съм. А? Саундилер. Колко пъти идваш тук в село Бурколи? Всеки ден. Да. Всеки ден. Всеки ден идваш по едно и също време, да. Хората си знаят. Знаят си, че са и това. Енерджи тебе. И колко са селата, които нямат магазин тук в района? Само две села има. Да. Повечето хора ли не говорят български в района? По-възрастите не знаят. Другите всички знаят български. Младите знаят. Знаят. Mm-hmm. Неграмотно няма. И дете ми беше дълго. Днеска имам рожден ден. Да, каза ми, че има рожден ден. Да е жива и здрава. Иска да е почерпи. Много хубаво. 75. Ей, да си жива и здрава! Да. Жива и здрава да си! Салата лака. Ти като ги гледаш така, къщите са много, ама по едно човек, по един имат къщи. Живеят по един човек. Какво да работи така? Гледа крави животни, няма кой да му купва млякото. 50 стинки мляко. Ако трябва да опишеш с едно изречение района? Ден за ден запустошава. По 20 семейства бяхме едно време, но сега всичко се изселиха на града, чужбина, малко останах. И в селото никой? Никой. И какво му е бъдещето на този район? Е, да знам, само на животни мога да гледаш. Тук нищо не става. Тютюн имаше преди, тютюн имаше, сега тютюн няма. Само двама има от другото село, по 3 декара тютюн имат. Друг лявно няма. Не ти ли е мъчно? Мъчно да ми е, какво да кажем? Хората, заради мен няма да седат тук. Хората искат хляба в чужбина. Продължаваме нашето пътуване по кривите и разбити друмища на селата от източните Родопи. Бях забравил как 30-тина километра се изминава за повече от час време. Ице! Ще се оправиш, нали, офроуд е догоре? Айде! Добър ден! Собили сте, бе? Да, бе, да. А търси тя някой тука? Да. Една ферма има там, в Цвяткова, на Самет. Да, да, да. Сега преди малко на карката срещнах. Ага. Направо давайте там, то би има кучата. А ви откъде сте? Я съм от Соколовци, ако знаеш, подрожа. Ага, а какво правите тука? Тук я съм земеделски производител. Така ли? И какво произвеждаш? Крави, кози, овце. Колко? Едно време бяха до 300-400 бревета брава. А сега? Сега имам 15 крави и кози. И ги гледаш сам? Да, сам, съвсем сам. На колко години си? 87, навършвам за април месец. 87. И там живееш, да, на фермата? Ако те да видят, ако. Да, ви ще даваме по телевизията. Отбръзди сме. Да, от телевизията? Да. А, браво, бе.
Добре, хайде, мерси! Чао, чао! Чао, чао, жив и здрав да си! А, мерси! Добрахме се, ей, момчета! Добрахме се! Добре дошли! Добре заварили! Наживо Ани съм аз! Добре съм дошли! Ти си Слад, неговия брат, брата на Самет, да, нали така? Да. А да не иска да кажа, че по този път карате млякото? Да. А вие сериозно ли? Да, всеки ден. С какво? С висока проходима кола. Ами да видим стадото, сега много хубаво пасат тука. И разбрах, че после ще ги прибирате за доене, да, нали? Да, след малко. Добре, хайде. Казват, че късорогото говедо живее много. Колко ти е най-старата крава? На 20 години имам една. Тя е на 20 години, беше в изложението Сливен. А ражда ли още? Да. Имам 44 родопски късорови говеда и 47 българско родопско говедо. Това са две различни породи. Да. Специфични породи за родопите. Тези породи могат да отглеждаме в този район. Ти ми кажи, как се захвана с това нещо? Ти си, каза ми, на 33, съвсем млад човек. 2009-та тръгна да се регистрирам като земеделски производител. Тогава бях студент и гледам всички колеги се занимават някъде. Търсят работа, сервитьор, така нататък, други работи. И аз викам, защо не да си хвана някакъв мой бизнес от някъде. След като се обърнах към Общинска служба земеделие, те ми посъветваха да отида в съвети по земеделие в град Кърджали. И като отидах там и видях една снимка. Пръв път ми привлече вниманието. Родопско късорого говедо, автохтонна порода, село Кушла. Викам, защо да не се хвана с тая порода? Самото и наименование показва, че е родопско за нашия регион. Съжаляваш ли за този избор? Не. Доволен съм. Доволен си? В тази криза, дет фалират масово ферми и така, ти си доволен? Значи, да отглеждаш животни трябва да дойде отвътре. Не само за субсидии и схеми. В момента има вече ново министерство и време е за работа. Ние направихме някакви ферми, покрихме някакви критерии, но останахме отдалечени от кандидатстване по мерките за модернизация. Ти искаш да кажеш, че малкият и средният фермер останаха абсолютно дребния извън. Дребния и средния. Ето, очаква се. Прием де минимис, COVID мерки, схеми. Да се направи хубав анализ на новия стратегически план. Да я пратим, защото вече закъсняваме. Срока беше край на декември. Те ни удължиха за 9 държави, мисля, че включително и Германия. Ти си доста информиран. Четеш постоянно, значи. Да. Може ли без това? Средата е динамична. Това кара фермера да е актуален и да е навътре с нещата. Просто няма как. Тази крава много ни хареса. Да. Тя е кротка. Българско родовско говедо. Имена имат ли си? Жан. Жана. И си познаваш, че е Жана. Да. Успяваш ли си покриеш разходите? Момента не мога да покрием в зимно време, защото разходите са много големи. Особено цените за фуража, електроенергия и така нататък доста се увеличиха. Миналата година това време беше фуража 350 един тон, сега 630-650 лева. Вие мога да направите извода. Едва му чакате да се хванете за зелено, така да, да разбирам. Да. Гъските пазят ли? Да. Пазят кокошките от лисиците. Има ли много? Има. А вълци? Вълци, те са повече от лисиците. Сериозно ли? Да. И как се оправят с вълците? Ами, имаме кучета, надяваме се само на кучета, каракачанки. Те по принцип, те ни са пастирите на стадото, Джина и Ройс. Mm-hmm.
Тамеки, ами кажи, какво му трябва на един планински животновъд, за да се развива? Как може да се възроди това планинско животновъдство, дето ми е такава мъка да гледам празни пасищата нагоре? Трябва отделните схеми да има диверсификация. Трябва отделно някаква ставка или добавка. Искаш да кажеш допълнителни пари. Допълнителни пари. Но знаеш ли кое ми е мъчно, че това планинско мляко отива на куп заедно с цялото друго мляко. И нашите деца, които страдат от всякакви алергии, не могат да хапнат от този чист, здравословен продукт. Толкова е рядко някоя мандра да работи само планинско мляко. И тя не може да му вземе цена. И на вас да ви предложи цена. Цената навсякъде горе-долу е най-съща. С тая кола караме млякото до мандрата всеки ден. Колко мляко прибирате на ден? 400-500 литра. И другия ден го караме. Ти за какво отговаряш във ферма? И за всичко. Нямате ли си разпределение нещо? Кой какво? Не, нямаме. Всичко правим заедно, работим. Каквото трябва, това правим. Да. А кои са твоите любимци? Касорогото или българското родопско? Моите са българското родопско говедо. Аха, на брат ти касорогото. Да. А нещо сдружение е тук да си направите, да се борите? Значи имаше обединение за сдружаване на земеделски производители, някакви схеми и мерки. Те нямат ефект. Затова трябва да се конкретизират за схеми и мерки, които действат и имат резултат. Точно е момента сега на общата селско-стопанска политика 21-27, новия стратегически план, да се направят схеми и мерки, които да имат ефект. Даже да имат синергичен ефект. 2 плюс 2 е равно на 5. Не е 2 плюс 2 е равно на 4. Това мога да кажа. В село Цвятово сме, да кажа да. Само. Село Цвятово всъщност е останала ето тази къща и вашата ферма, нали да, така? Да, фермата и къщата, да. Да. И това село. Е цяло село Цвятово. Да. Обезвредено село. Така. Аз затова и кръстих моето ферма на село Цвятово. Поне да се чуе, че има такова село в Родопите. А защо е важно за тебе това? Защото като бях малък, все бях при баба и дядо. И оттам тръгнаха с животните. И така си остана в сърцето ми това село. Нищо, че живее в града. Какво искаш да оставиш след себе си за село Цвятово? Какво можеш да оставиш всъщност? Какво мога да оставя? Ами, името ще се чуе и ще се разчуе, докато аз съм жив и оттам насетне. Напускаме тъжната красота на източните Родопи и се отправяме към землището на Бяла черква, за да ви разкажем историята на още двама братя. А колко време всъщност те са живели в Лондон преди да се приберат у дома? Ами 20-тина години, не само в Лондон, но най-интересно е, че те през цялото време са си мечтаяли за ферма в България. От Лондон до Бяла черква. Пламене, всъщност, кога се завърнахте? Аз се завърнах в 2020-та на края почти бях се завърнал. След това се прибрах съпругата ми 3 месеца след мене с едната ми дъщеря. Другата ми дъщеря остана в Англия, тя учи там, следва за болекарство. А чия беше идеята всъщност да направите на това място две ферми? Ми, нали са казали по стар обичай, всеки да си знае гюла, всяка жаба да си знае гюла. Така че ние сме братя, уважаваме се, имаме се, почти не сме се карали в живота си, но хубаво е всеки да си има собствен бизнес.
Моето е малко наследство. Тук са работили баща ми при държавното. На жена ми, баща и майка ми, и моя баща и майка ми са били тук работници. И ние просто го закупихме при демокрацията и от тогава са животни. Просто се радвам, че наследиха и подобриха фермата. Как започна всичко? Ами как започна? След като се ожених ми с моя съпруг, с идването от казармата му, почна, направих си заем за 2000 лева и от тогава почнахме 77 година с животни. Целият ни живот е бил с животни. Овце, кози, крави, какво ли не. И така живота ни беше хем на държавна работа, хем с животни сме блъскали. Заедно с нас за помагачи ни бяха децата, които от училище на работа. По ниви, по животни. Колко години прекарахте в чужбина? Ми аз 22. Бях в Гърция и след това в Англия. Долу-горе около 20, 21 години съм аз. А заедно ли вървите? Май-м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 ай-
без нищо, почнах бойжия. После той стана такси, айде уреди ма и мене да спочна и аз такси. И така, такси, такси и лека по лека се навихме да се приберем в България с фермерство. Защо точно фермерство? Имахме основата от родителите и просто са ни научили. Брат ми беше, помня си, четвърти клас да бил, и защото баща ми едно време гираше 1600 прасета. И по 30 майки израждаше баща, брат ми на четвърти клас беше. Тук бяхме с по 4-5 магарета, коне, биолици, каквото не се сещаш. И при родителите нямаше думата не знаем и не мога. Всичко трябваше да знаем, всичко трябваше да можем. Стопанката тук сте вие. Да. Как се научихте да ги гледате? Човек, когато има желание, лека по лека се учи. Няма нищо сложно, стига да имаш желание. Питаш, разпитваш, четене, информация, обменяш с хора, които знаят. И така. И винаги и двете твърдо зад гърбовете на мъжете. Или редом до тях. Редом до тях. Сме... За тях, редом до тях. Как винаги сме заедно и да. Ги подкрепим. И... А как стана разпределението? Как всеки си избрал. Отначало и аз чак да бъда с кози. Обаче, че не знам, чух и за тези бройлери. И към да опитам как е, що и. Аз отдавна имам желание за кози, още от 2007 година. Още тогава исках да дойда в България да почна да работя това и намерих в интернет една обява за продажба на ярита. И отидох, видях, нали, естествено, майките на яритата и реших да почна с кози. Започнахте баш да богата. Се развивате точно в едни много тежки години, особено последната година. Не ви минава за сега мисълта, че сте направили грешка, че сте се захванали? Даже сме много щастливи. Не съжалявам изобщо. Даже сме с тенденция да ги увеличим след време, да се разширим, нали, да направим, ако имаме възможност, мини-мандра. Въпросът е държавата да ни подпомага, смисъл с субсидиите да вземаме на време. Защото с този скъпия фураж сега в момента е малко са сложни нещата. Да, тока много скъпи той. Ние плащаме около 1000 лева общо ток с братне на месец. Имали сме един бюджет, който сме си направили долу-горе да издържим с толкова. И не се получава обаче. Се получава, но малко сме вироглави и ще се опитаме да издържим. Трябва. Тая година ще подаваме вече, ще подлежим, нали, на субсидирани. Вие сега всичко само влагате? Само влагаме, да. Ще почнем да изкараме. Се надяваме още малко да излезем на правата. Ще стане лека по лека. Като работи човек, все нещо ще изкара. В
Преди седмица ви показахме репортаж от фермата на Красимир Кирилов от Шереметя. Нека да си припомним. Плачевно е състоянието в момент на животновъдите. То е такова от години наред, но сега се засилва вече. Пасища, ток, базари, бюрокрация. И хайдутлук. Голям хайдутлук. Огромен хайдутлук. Никой не е влязал да прочете бройката на животните, ама всеки търси колко са ушните марки. Докато продължават субсидията да е на ушна марка, хайдутлука ще е много голям. Нека да влязат, съгласен съм, без да му предупреждават. 5 часа сутринта, заповядайте, броим 100 овце за 100 овце. Това е. Това сме заварили пред теб, това плащаме. Ти има и регистрирани 200. Айде да плащат на глава. Да видим кой тогава ще има голям интерес да има ушни марки. По джобовите и по чекмеджетата и в кисиите да ги разхожда. Преди няколко дни фермата му изгоря заедно с кравите. Краси успява да спаси част от овцете. Нека всеки, който има желание да помогне с фураж или с средства и материали за възстановяване на фермата, да ни пише на Facebook страницата или на електронната поща на предаването. Гледайте ни и идната събота. Пак ще бъде и истинско, и вълнуващо.